Колкото странно да ви звучи, идните няколко години са решаващи за бъдещето на България. По няколко причини, но една от тях е големия заговор за земните богатства. След като изчерпиха почти всички други далавери, сега управлението на страната вече е готово да подпише смъртната присъда на България. Само последните 2 години правителството е подписало над 60 концесии, свързани с добива на злато, мед и други цветни метали. Не мислете, че този проблем не ви касае, защото ако този план стане факт, почти няма да има район в България, който да не е засегнат. Търсенето на истината на миното дело ме води до Родопите. Красивите, но измъчените Родопи. А после до Трън, където малка група смели хора побъркат властите и голямата компания Асарел Медет. Те са на ръба да спират най-новата треска за злато в държавата чрез местен референдум, който ще бъде проведен на 26 март, заедно с парламентарните избори. Този референдум не е само решаващ за бъдещето на Трън, но ще бъде много силен прецедент. Гражданите да покажат, че всеки има равни идеални части в тази държава и реално само те решават какво се случва на българска територия. Много хора имат съвсем грешни представи за минната индустрия. За тях това е нещо свързано с едни весели човечета, които копаят тунели в планината и се радват на диамантите и златото. Но първо, че печалбата от мините никак не е за миньорите и за съжаление повечето от тези, които работят в мините, рано или късно изобщо не се прибират у дома. Ако нищо не правим, подземното богатство на България, което е на стойност от няколко стотици милиарда евро, ще стане най-голямото проклетие в нашата история. От добива на златото и цветните метали в България само 4 или 5 човека ще станат екстравагантно богати. Но другите, да кажем всички други българи, не само ще останат с празни ръце, но ще останат с буклуците от тази индустрия за хиляди години напред. Фирмите, които искат българското злато, ще кажат, че строят модерни фабрики и че тяхното производство е обезопасено, че работят с най-модерни технологии и че българската природа и здравето на хората им е първата грижа. Ще каже, че мините са необходими за производството на батерии, примерно, или на още повече електроника, за коли и за още самолети, например. Ще каже, че нашите момчета ще работят с супер яка техника, че вече няма опасност за хората, защото всичко е механизирано. Но действителността излиза съвсем друга. На повечето места в България от 30 години нищо не е инвестирано в мините и работниците работят при невероятно мизерни условия. И в интерес на истината, където да сме ходили, хич не обичат външни хора с камери. Но това са дребни болки. Голямата опасност на мините в България е съвсем нещо друго. Да разберем какво заплашва всички нас. Не са големите кратери. Въпреки че изглеждат страшни, те не са проблем. И може би също не намираме проблем в това, че пак нашите момчета срещу 1000 лева на месец ще копаят под земята, знаейки, че ще има катастрофи
и че голяма част от тях ще замине на малки години от рак и белодробни заболявания, защото това са рисковете на професията. Но ето това е проблемът, който никога няма да отмине. Това е проблемът, за който само много малко хора знаят. С всяка мина върви хвостохранилище. Едно изкуствено блато с отпадъците от мината, смесена с всякакви вредни химикали, които са използвани при извличането на металите от рудата. Тези блата, и те ще станат стотици, ако планът на земните богатства на България не бъде спрян, ще превърнат България в най-замърсеното и най-отровното кътче на Европа. Понякога тези блата, когато са пълни с вода, са изумително красиви. Водата е толкова синьо, че почти боли на очите. Красивият цвят обаче лъже много, защото се дължи само единствено на смъртоносния коктейл от химикалите. Водата е толкова токсична, че буквално нищо живо не може да оцелее в нея. Това няма да направим изобщо. След добива, рудата се обработва в така наречена флотационна фабрика. Тук извличат металите от рудата с много вода и най-различни химикали. Металите, които са в повече случаи много по-малко от 1% от цялата маса, се отделя в флотационния процес и другото отива навън. Отпадъците отиват към въпросното хвостохранилище. Едно огромно изкуствено езеро, където неизползваемата маса се отаява с част от химикалите, а друга част прелива в най-близката ръка, пак с голяма част от химикалите. Сутринта, като станеш, ти не можеш да дишаш от ръката. Всички сме болни по това. Пуля, како млапа? Кака ти работи? Там не сме... Не. Трудно за живеенето, много е трудно, но къде А не са ли ви предложили, примерно, едни пари да се преместите на друго място? Нищо не са предлагали, особено от пътя с нагоре, нищо. А мъжете работят във фабриката тук в района, нали? Моя мъж го няма вече. Така ли? То, като в рудника го затисна с никаква пенсия, няма, живот няма. Докато слушам този тъжен разказ, мисля как в България в близко бъдеще десетки хиляди семейства ще живеят като тези хора от Родопите. Вдовици, болни, с недъгави деца от замърсяването на водата, на почвата и на въздуха. И това всичко заради алчността на една шепа хора, които така или иначе твърдо са решили да напускат България, след като се я обрали. Ето там хранилището отзад няма 200 метра. Тия хора просто нямат друг шанс, освен да поливат от реката лятно време. Каквото и да ви приказват, не им вярвайте. Химикалите ги има. Те са неизбежни. Единственото, което може да ни спасява в момента е гражданска активност. Хората да излизат на протест, да искат да бъдат чувани. Отивам в Трън, където местните протестират срещу опитите на фирма Асарел Медет да получат концесия за добив на злато. Асарел Медет е фирмата, която стопанисва медния рудник в Панагюрище, между другото града с най-много раково болни в България. Трънчаните до тук са успели да предизвикат местен референдум на 26 март. Един невероятен успех,
благодарение на една малка група смели и будни граждани. Според проекта на Асарео, в Трънското ще има няколко рудника, не само един. Ще има подземни, но ще има и открити рудници. И разбира се, ще има флотационна фабрика и хвостохранилище. Даже 2 хвостохранилища ще има. Аз не мисля, че имало някаква съпротива. Имаше въпроси. Вълнуваха се, интересуваха се. Инвеститорите откриха информационен център, където няколко от техни весели експерти и пиарки обясняват на местните хора колко е приятно да има мина наблизо. Тук е имало мина до 74-та година. Хората, миньорите, когато дойдат, се спомнят абсолютно за това, което е било тогава и какъв е бил живота в града и как всички са успявали и всички са имали работа и въобще и горе какво е било на мината. Тук като се съберат миньорите и почват да разказват. Правилно разбирате, че обещават на Трън само щастливи миньори. А за химикалите обясняват, че технологията е съвсем нова и ще използват някакъв сапун, за да извличат златото от трънската руда. Само не говорете за натриев хлорид. Натриев карбонат. Най-простият начин да го обясня е, че това е сапуна на пяна. Как се прави това? Общо взето нямаме за какво да се притесняваме. Миното дело не е толкова опасно. Тук-там има жертви, но генерално... И отговора е не са измрели всички от мина злата. No, not everyone from the Zlata mine died. Румяна Боянова от инициативния комитет ме е поканила да видя какво се случва в Трън и хората какво мислят. Сега коя ще видим? Баба Вера. Баба Вера. Как сте? Здрасти. Добре сме, здрави. Патрик, Здравей. Много е лошо, ако се отвори мината. Много е лошо. Цяло Трънско трябва да замине. То в нашето село, как помним, над 500 души са умрели от мина злата. Това 500? Над 500. Над 500? Да, над 500 души са измрели. Селото има 5 човека. Имаме 5 човека има. 5 човека Всичко измря. в нашето село Миро, където е мина злата, всичко измриха. И са останали само жени, вдовици. Но жени има. Ето като отидете горе, ще видите, че са само жени. За нас ние не искаме да се открива тая мина. Имаме деца, имаме внуци. Нашите родители заминаят млади и зелени. Подпис сме се събирали, събирахме се в Трън, събране се, всичко ни е ясно и не искаме. Цяло Трънско не иска да се пуска мина злата. Отговорът е такъв, ако се пусне мина злата, тук фабрика че има в мрамор и цяло Трънско трябва да се затвори. 50 села ли сме, 60 ли сме от Трънско, трябва да се затвори. Да се... И селото тук, а къде че ни пращат? От Сърбия. Умаян съм от красивата природа в Трън и не мога да повярвам, че голяма част от рудниците ще бъдат изкопани в защитени територии. Добър ден! Ловци! Къде са ви пушките? Сега в момента са... Сега храниме животните, помагаме. В Руи, да, чухме, че ще копаят планината горе. Искат да копаят планината, хвостохранилище искат да правят. Не, като направят хвостохранилище, какво унищожава всичко. Отровици, вода, отрова. Ще убият цялата природа. Дивеч няма да има, хората ще ги изтроват. Това е... Най-важното е водата, за пиенето водата. Добре, ама мината какво има общо с водата? Тя като почват да копаят жили и това под земята, всичко какво има подземна вода, всичко ще се прекъсне. Няма къде да върви. Рано или късно водата ще прекъсне. Няма да има за селото река, няма да има водосборище някъде, къде каптажите са направени. За мен е това. А иначе хората протестират ли? Хората всичко протестират. Всичките са против. Никой не иска това да се случва. Добре, всички са против, ама тук обикалиме, никой не иска да ни каже копче за тая мина. По принцип, не са много те хората дали запознати, но страх все пак... повечето ги е страх. Страх ли? Правиме подписка. Страх ги е. Кметовете ги е страх да не ги уволнат, кметските наместници също.
Всеки си пази хлеба, обаче не е и така. Не може да се върви срещу протест. Казват тук, че рис, следи от рис се намирали горе по планината. Вълци има. Били сме вълци, стреляли сме. Натура 2000 има ли тук? Натура, цялото е Натура 2000. Цялото е Доколкото знаем. Цялото и за птиците, и за местообитанията. Всичкото е Натура 2000. До реката тук. Добре, но при положение, че Натура 2000 въобще не може да има мина, не е ли така? Сега така казват, обаче има някои, които забравят нещата. Знаете ли къде ще направят тази флотационна фабрика, новата? И ще направят 2 хвостохранилища? В Еру, където е старата мина Злата. Там ще отворят старата мина, в която тук всички знаем, че на времето е запечатана, защото са намерили уран. И какво от това? Какво от това, че са намерили уран? Да. Това е радиация. Ага, да. Ще изтруват целия район. И там ще има 2 хвостохранилища и обогатителната фабрика. Ага. Край. Добре. Живи здрави! Да, благодаря. Живи здрави вие. Чао! Интересно ми беше да видя, че селата около Трън са спретнати и живи. Млади хора има. Не се очудвам. Природата е вълшебна, въздухът е чист, близо сме до София. Със сигурност Трън може да се развива като туристическа дестинация за столичаните. Стига да има план и воля. Здравейте! Здравейте! Мога ли нещо да ви попитам? Да. Днеска снимаме за... Как се казваш? Елена. Здравей, Елена. Аз съм Патрик. Ние днеска снимаме за мината, Златната мина. Знаете ли за нея? Да, чухме за този проект. Разбрахме, че ще има 2 такива мини на Ру и в Еру. Да, точно. Да, и специално за мен това не е удачно тук в Трънско, защото това е един от малкото краища, които остана незасегнат от индустрията. Един от малкото останали чисти краища. На България изобщо. България, да, и аз бих искал да си остане такъв, нали, за да може тук природата да бъде в унисон с човек. Да. Вие сте от района или от... Аз съм, да, тук имам къща в село Забел. Ага. И мога да кажа, че съм обиколил цяло Трънско на колело и искам да си остане така, за да може и моите деца да го обиколят. Румяна ме води до нейното село. Еру се казва. Селото, което ще стане епицентъра на най-новата екокатастрофа в България. Виждам, че моите приятели, горските, и в Трън почивка нямат. Местните хора ми обясняват, че само няколко крачки от селото ще изкопаят най-големия рудник. На друго място ме показват дупките, където още преди години са направили проучвателните изкопи. Злато има в Трън. Това е сигурно. Но хората няма да видят грам от него. Ни трънчените, ни въобще някой друг българин, освен тези, които ще взимат концесията. Обикновено концесионера взима 98.5% от приходите и само 1,5% остава за държавата. А пък колко реално остава за трънчените, никой не знае. Дай да ви снимам вас двамата с това. Представете се, че на това красиво място ще има огромно хвостохранилище. Вечен белег от трънската треска за злато. Но да уточним, че парите са за едни хора, а пък за трънчените остава само треската. Всички да разбират, че тези, които управляват държавата задкулисно, са избирали този път за България. Най-бедното племе в Европа живее на може би най-богатата земя на света. До кога ще търпят да бъдат лъжени и крадени? Дали хората осъзнават, че бъдещето им е само единствено в тяхните ръце? Има ги будните хора в обществото.
Във всеки град и във всяко село ги има. Дано те разбират, че всички останали разчитат на тях, че без тях десетки места като Трън ще бъдат загубени завинаги, заляти с отровите на минната индустрия. Хайде, плакат. Да сложим плакат. Това е за хората, които нямат интернет. Така. Ама има ли ефект? Ами, за сега според мен има. Съдим по това, че някои хора ни късат плакатите, което означава, че сме предизвикали тяхното внимание. В България хората все още не знаят и никой не им казва, или може би крият от тях, че тяхната съдба е в техните ръце и независимо дали някой е решил, независимо дали това е власт... Че те са държавата. Всъщност те са държавата, точно така. Аз съм общински съветник от една местна коалиция си направихме за изборите. По принцип, ние сме винаги били за една чиста от към замърсявана община, защото в крайна сметка на Трън това е единствен ресурс, който остана и който може ние да използваме като община, защото тук при нас няма абсолютно никакви индустриални замърсители. Знам и което съм чел, ми е достатъчно да знам, че в Панагюри ще имат построена от господин Цоцорков ракова болница и винаги се задава въпроса защо им е построил ракова болница, а не АГ отделение за деца да се раждат, нали? Малко ми е странно, но както и да е, може и на нас да ни направят. Фактите говорят. Да, фактите говорят. В момента, доколкото знам, е в процедура на ОВОС. Мисля, чака се официално, нали, оценка за въздействие върху околната среда и вече тогава на база на оценката ще се види на къде върват нещата, защото ако отрицателна, което се надяваме да стане, защото по наша информация вече има направена отрицателна оценка за въздействие върху околната среда на предишния инвеститор, една канадска фирма. Ние може да останем в един момент и без питейна вода. Но... И за 20 години удоволствие за 40 човека работници. И после цял живот мъка за общината и за хората. Районът тук е предимно от кварцови и гранитни скали, които са много твърди и до голяма степен и оттам проистича опасността при тяхната обработка. Плавно при взривни, обогатителни операции. Произлиза един прах, който прах отива в човешкото тяло и оттам предизвиква много опасното заболяване. Силикоза. От което умират миньори. От която силикоза трудно се отървава човек и большинството умират млади, именно... Заради този бял красив камък. Причината в основата на заболяването е този кварц. Той е хубав бял камък. И това е? Това е накратко. Истината за мините в България и историята на битката в Трън. Почти всички проблеми в България един ден ще отминат. Ще дойдат съвестни политици и корупцията ще се намалява. Някой ден скоро ще има нормално образование за децата ни и здравеопазване за тези в нужда. Ще има справедливост в съдебната система. Всичко е въпрос на време, но има грешки, които просто са непоправими. Знаете ли, че в момента Норвегия запечатва всички нови находища на газ и петрол, които намират, защото смятат, че тяхното време още не е дошло. Нека и България да е умна, да знае къде са запасите, но да ги реализира чак когато другите са опаткали техните резерви, когато цените са десеторни спрямо днешния ден и сме сигурни, че приходите от тяхната реализация се инвестират изцяло в обществото. И най-важно, да ги пипаме чак когато имаме технология да извличаме ценното, без да вредим на средата, в която живеем. И това време ще дойде. Но нека мислим като истинските българи, да оставим всичко за децата ни и хем да има дом на най-красивото място на света, хем да знае, че в техните земи има толкова много богатства, че реално погледнато, те са най-богатото племе
на Европа.